Матей, 27 глава. А на сутринта всичките главни свещеници и народни старейшини се съвещаваха против Исус, за да го мъртвят. И като го вързаха, заведоха го и го предадоха на управителя Пилат. Тогава Юда, който го беше предал, като видя, че Исус бе осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на главните свещеници и старейшините и каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те рекоха: нас какво ни е грижа? Ти му мисли. И като хвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. А главните свещеници взеха сребърниците и рекоха: не е позволено да ги слагаме в храмовата каса, понеже са цена за кръв. И като се съветваха, купиха с тях гранчаровата нива за погребване на чужденци. Затова онази нива се нарече кръвна нива, както се нарича и до днес. Тогава се изпълни реченото чрез пророк Еремия, който каза: и взеха 30-те сребърника цената на оценения, когато оцениха някои от израиляните, и дадоха ги за гранчаровата нива, според както ми заповяда Господ. А Исус застана пред управителя, и управителят го попита, като каза: ти юдейският цар ли си? А Исус му рече: ти казваш. И когато го обвиняваха главните свещеници и старейшините, нищо не отговаряше. Тогава Пилат му каза: и чуваш ли за колко неща свидетелстват против тебе? Но той не му отговори нито на едно нещо, тъй че управителят се чудеше много. А на всеки празник управителят имаше обичай да пуска на народа един от затворниците, когато бяха поискали. А тогава имаха един прочут затворник на име Варава. И тъй, като бяха събрани, Пилат им каза: кого искате да ви пусна? Варава ли или Исус, наречен помазаник? Понеже знаеше, че от завист го бяха предали. При това, като седеше на съдийския престол, жена му изпрати до него да кажат: не прави нищо на този праведник, защото днес много страдах на сън поради него. А главните свещеници и старейшините убедиха народа да изпросят Варава, а Исус да погубят. Управителят в отговор им рече: кого от двамата искате да ви пусна? А те рекоха: Варава. Пилат ги попита: тогава какво да прави с Исус, наречен помазаник? Те всички казаха: да бъде распнат. А той каза, че какво зло е сторил. А те още повече закрещяха: да бъде распнат. И тъй Пилат, като видя, че никак не помага, а напротив, че се повдига размирие, взе вода, уми си ръцете пред народа и каза: аз съм невинен за кръвта на този праведник. Вие му мислете. И целият народ в отговор рече: кръвта му нека бъде върху нас и върху чадата ни. Тогава им пусна Варава, а Исус би и го предаде на разпятие. Тогава войниците на управителя заведоха Исус в преторията и събраха около него цялата дружина. И като го съблякоха, облякоха го в червена мантия. И сплетоха венец от тръни и го наложиха на главата му. И сложиха тръстика в десницата му. И като коленичаха пред него, пресмиваха му се, казвайки: здравей, цар юдейски! И заплюваха го, и взеха тръстиката и го удреха по главата. И след като се поругаха с него, съблякоха му мантията, да го облякоха в неговите дрехи и го заведоха да го распнат. А на излизане намериха един киринеец на име Симон. Него заставиха да носи кръста му. И като стигнаха на едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие вино, размесено с лъчка. Но той като вкуси, не прие да пие. И когато го распнаха, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жреби, и седяха да го пазиха там. И поставиха над главата му обвинението му, написано така: този е Исус, юдейският цар. Тогава бяха распнати с него двама разбойници, един от дясно и един от ляво. А минаващите оттам се подиграваха, като клатиха глави и казваха: ти, който разрушаваш храма и за три дни пак го съграждаш, спаси себе си. Ако си Божий син, слез от кръста. Също и главните свещеници с книжниците и старейшините му се присмиваха, казвайки: други е избавил, а пък себе си не може да избави. Той е Израилевият цар, нека слезе сега от кръста
и ще повярваме в Него. Уповаваше се на Бога. Нека го избави сега, ако му е угоден, понеже каза: Божий син съм. Със същия тукур му се присмиваха и разпнатите с него разбойници. А от шестия час тъмнина покриваше цялата земя до деветия час. А около деветия час Исус извика със силен глас и каза: Или, или, лама савахтани, тоест: Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха: Той вика Илия. И веднага един от тях се завтече, взе гъба, натопия в оцет и като е натяна на тръстика, дари му да пие. А другите казваха: Остави, да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус, като извика пак със силен глас, издъхна. И ето, завесата на храма се раздра на две, отгоре до долу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха, гробовите се разтвориха и много тела на починалите светии бяха възкресени, които като излязоха от гробовите, след неговото възкресение влязоха в святия град и се явиха на мнозина. А стотникът и онези, които заедно с него пазиха Исус, като видяха земетресението и всичко, което стана, оплашиха се твърде много и казаха: Наистина този беше син на Бога. Там бяха още и гледаха отдалеч много жени, които бяха следвали Исуса от Галилея и му служиха, между които бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и на Йоси и майката на Зеведеевите синове. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея, на име Йосиф, който също тъй беше се учил при Исус. Той дойде при Пилат и поиска Исусовото тяло. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф, като взе тялото, обви го с чиста плащаница и го положи в своя нов гроб, който бе изсякал в скалата. И като привали голям камък на гробната врата, отиде си. А там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. И на следващия ден, който бе денят след приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилат и казаха: Господарю, спомнихме си, че този измамник преживе рече: След три дни ще възкръсна. Заповядай гробът да се пази здраво до третия ден, да не би учениците му да дойдат и да го откраднат и да кажат на народа: Възкръсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече: Вземете стража и идете, завърдете го, както знаете. Те отидоха и завардиха гроба, като запечатаха камъка с помощта на стражата.